Така, репозитори Патър, най-после. Ще успеем да си поговорим за него. Реално, това, което ще видим днес, е как да си абстрактнем всички тези неща, които правихме до момента. Ще видим какво представлява репозитори Патър, защо се използва, какви са предимствени остатъците му. Ще видим Unit of Work, който всъщност и Unit of Work и Repository Pattern са един леер отгоре върху нашия ORM, който ползваме. И защо бихме направили нещо подобно? Ами, спорно е. Честно казано, мненията са доста разнопосочни, споровете са сериозни, нали? Какво трябва да се прави, какво не. Хората казват, като имаш ORM, защо ти е да правиш още един абсолютно същия слой отгоре? Ами, общо взето отговор е testability. Знаеме, че искаме да тестваме нещата. Да, могат да се тестват и без да правим този репозитори pattern и без този unit of work, обаче, както се казва, за да бъдем със сигурност разкачени от всичко, което имаме отдолу, е най-добрият вариант да имаме още един слой, който ни дава възможността всеки един момент ние да подмениме това, с което работиме. Знаеме, че това е нещо, към което се стремим. Всъщност, репозиторито какво представлява? Ами това е нещо като място, представете си го място, в което вие държите колекции. Нали? Забравяме въобще, като че говорим примерно за някакви ORM-и, репозиторито място, от което може да достъпвате някакви обекти. В подформата на колекции или по някой път един единствен обект, ако търсите примерно да кажем по ID някъде. Така че, общо взето, важното е, което трябва да наблегнем тук, е, че според повечето определения, които може да намерите в интернет и по по-дебелите книги, това е in-memory колекция. Т.е. трябва да са in-memory. Защо го казвам това нещо? Ще видим след малко, когато покажем някакви примери. Вие със сигурност вече сте отваряли някакви примерни, да кажем, изпити от миналата година или не знам колко от вас знаят горе-долу какво е репозитори патърна. Колко са наясно? Не сте много. Добре, ще ви покажа къде може да погледнете как е имплементиран, open source така или иначе, и днес ще покажем един друг вариант на този репозитори pattern, който смятаме, че е по-добрия вариант. Защо смятаме, че е по-добрия вариант? Ами не смятаме само ние, като цяло, когато работите с някакво такова репозитори, вие трябва изцяло да сте се разкачили от мисленето, че отзад зад него стои база от данни. Тази база от данни утре може да бъде заменена с каквото си пожелаем. Тук ще дойде въпросът колко пъти в живота си вие ще смените това, с което работите. Нали, базата от данни първо. Ми, никой не знае. Може никога, може да ви се наложи и на втория месец. Второ, колко често бихте сменили ORM-а? Ами имаше една статистика, която намерих така. То не е точно статистика, ама намерих една статика, в която се оказва, че в последните 4-5 години почти на няколко месеца излиза някакъв нов ORM или поне нова версия на съответния ORM. Тоест, минахме през Entity Framework нали, там началото, после 1, 2, тоест 3 е първото, после 4, 5 и сега сме на 6. Сега има Entity Framework Core. Ами, ако в един момент решат нещата да работят по друг начин, вие сте закачени към старото и трябва да си преправяте цялата логика в application. Така че най-добрият вариант е, когато работите с репозитори, да връщате някаква in-memory колекция. Тук сега веднага ще кажат хората, ама аз защо да бъркна в базата и да взема всичките неща? Нали, бъркате, взимате. И всички казват перформанс. Окей, перформанс така е. Нали, търсиме перформанс, обаче дайте първо да направим нещата да работят и когато имаме нужда от перформанс, да го търсиме тогава. Нали, това сме си оговорили много пъти, така ли е, че така че дайте да не се застрелваме в кръкоще в началото, а просто да направим абсолютно по най-добрия начин нещата и след това, когато ни се наложи да мислиме за тези остатъчни или то не са и side effects, ми неща, които ни идват допълнително като requirements на нас. Или ще видим, че нашия application, примерно, няма да работи. Пак ви казвам, това, че са in-memory колекции не означава, че ще е бавно в никакъв случай. Не си представите, че това ще е бавно. Какъв проблем ще имате? Ми ще имате проблема, че ще заредите малко повече данни в паметта. Ми ако имате памет, какво ви интересува това нещо? После в RAM паметта, бързо ли е достъпването на всичките тези неща? Ми достатъчно бързо. Достатъчно бързо, че да ги правите тези неща адекватно. Това, че ще правите нещо в базата, не винаги означава, че е най-доброто, което може да направите.
Или всъщност, видяхме какво е дефинишена за репозитори, който разбира се не трябва да помните, обаче като го прочетете, нали, като разгледате репозитори патърна сега, като прочетете това нещо, ще ви стане абсолютно ясно. Само може да ви е едно някакво просто метнато тук изречение. В повече случаи това на презентациите не е най-добрият вариант да четеме някакви неща, какво пише. Обаче, после като си отворите и прочетете, видяхте на кое е това определение, нали? Да, така че знаете откъде да го търсите, най-малкото, и да видите какво е казал човека по темата. Така, а какво точно е репозиторито? Ами всъщност, това, което виждате най-вляво, Action Result, вие до сега не сте виждали, нали така? Ами Action Result всъщност е един клас, който се използва в Web Application-ите в ASP.NET. Ще го видим след известно време, но това са примерно някакви, да кажем, представете си, че се визуализират някакви вюта. В този случай не са вюта, нали, но представете си, че визуализираме нещо на екрана. И да кажем, отивате на наклонена черта индекс. Ето тук имаме, имаме индекс. На наклонена черта индекс трябва да визуализираме някакви данни. И този Public Action Result ще бърка по някакъв начин в нашите данни, това, което сме му предоставили. Той ще го направи през репозитори. Ето това на репозиторите отгоре, горното, което виждате, Select All, Select By ID, Insert и така нататък, това е нашето репозитори. Виждаме, че това са просто методи, които просто връщат някакви, нали, в повечето случаи може да си представим какво връщат. Най-вероятно Select All ще върне някаква колекция от... Абе, колекция. Независимо от какви данни. Просто колекция от данни. И сега виждате, че тук отдолу имаме примерно Entity Framework, Data Context and Entities. Това нещо, имайки репозиторито, може да бъде заменено по всяко едно време с каквото пожелаете вие. Както и ето тази база тук в края, която виждаме, така, ето тази база, можете да замените по всяко едно време, когато имате това репозитори, с нещо друго. Или най-малкото, което е, какво може да направим, когато тестваме, да си мокнем, нали така? Когато си замениме нещата, които ние използваме, е много по-лесно да ги тестваме. Тоест, нали, това ни е крайната цел в крайна сметка. Ако говорим за качествен софтуер, софтуер, който е maintainable, софтуер, който се екстендва лесно и въобще си хващате на време всичките глупости, които сте направили, крайната ни цел е да имаме някакви тестове накрая. Нали? Защото разбрахме вече отдавна, че QA-те не са хората, които пишат Unit Integration тестове. Нали така? Ние сме хората, които ги напишеме и това е в добрия случай, когато работиме на качествено място. Ако работиме на място без Unit тестове, какво сме казали? Не отиваме да работиме там. Да. Добре. Разбира се, всяко едно нещо си има предимства и недостатъци. Нали? Това е ясно. Всъщност, какви са предимствата, които имаме? Ами, предимствата са, че така или иначе се декапълваме от този ORM, който имаме отдолу. И тук идва въпросът, да, ама защо аз някога ще го сменям? Ние вече го казахме задавахме си този въпрос. Ами казахме, че най-малкото излизат прекалено много, прекалено често някакви версии. И ние може да тестваме каквато си пожелаваме ние и може да видим коя е най-suitable за нашия application. Нали, това, че има Entity Framework, не означава, че вие трябва да работите само с Entity Framework. Това, че ние говорим главно за Entity Framework, не означава, че това е единствения фреймворк, който съществува на пазара. Така или иначе, ако погледнем от тази гледна точка, че ние тук не можем да покажем абсолютно всичко. Нали? Не сме дошли тук да се научим на всеки един вид фреймворк, дошли сме да научим основите на тези фреймворци, горе-долу работят всичките по еднакъв начин. Нали? Не си представите, че като вземете някакъв друг фреймворк, може API-то му да е различно, ама какво от това? Нали? Пак ще бъркате по някакви колекции, пак ще връщате някакви данни, по какъв начин, общо взето, когато стигнете до другия фреймворк, ще научите как работи той и нали, ще навлезете малко по-дълбоко. Така че това е много важно. Много е важно, че вие ще се разкачите от този ORM. Независимо кой какво ви казва, повярвайте ми, че това е нещо, което трябва да целите. Първото, което сме написали най-отгоре, е, че се минимизира дуплицираната логика. Ами това е така, защото представете си, примерно, вие сега имате DB контекст, който инстанцирате навсякъде. Обаче сега имате един main метод в повечето случаи и нищо повече. Ами представете си, че имате 20 вюта, които се грижат за показването на студентите. И навсякъде ще пишете this dbcontext.students.where ID е равно на еди какво си. После на другото място пак търсите същия студент или същите студенти или някаква колекция, пак пишете абсолютно същото нещо. Какво е това нещо? И повторяемост на код. Когато видим повторяемост на код, какво стремиме да направим? Да разкараме, нали? Еми, репозиторито ви позволява да се направи това нещо. И едно от най-големите предимства, които идва с репозиторито, е тестването на вашия код.
Тоест, това, че вие може да тествате кода си в, във вашия application, а в крайна сметка казахме, че това ни е the ultimate goal. Така, добре, ето един, един пример. Пример, за който ви дадох току-що, търсиме някакви асистенти в някакъв DB контекст, който сме си подали в контролера, където е асистент и го подреждаме по последното last name, нали? И взимаме 10 от тези. Това всички разбират какво се случва тук. Да, нали? Не би трябвало да имате проблеми. Ами добре, ето това отдолу е някакво репозитори. Не е репозитори, което ние ще ползваме, примерно, но е някакво репозитори. Слагаме iStudents репозитори. Първо, че това е iStudents репозитори. Може да го инжектнем по някакъв начин. Тоест, ви, колко от вас ползваха Inject вече? В отборните работи или просто си тествате някакви неща? И двете е хубаво, в принцип. Просто питам, интересно ми. Нали? Не е някакъв трики въпрос. Та, Ninject-а е всъщност IoT контейнер, който днес Виктор ще ви покаже, защото миналия път просто не стигна времето. Днес ще имате така 10 часа, ще си поговорите за IoT контейнери. Ето това нещо може да бъде инжектнато навсякъде, нали? Да не се грижите вие. Това е единия плюс, нали, на това, че имате интерфейс. И втория плюс е, че това е просто едно репозитори, което виждате, че идва и може да преизползваме тази Get Top 10 Assistance навсякъде. Като просто подаваме, примерно, някакъв филтър. Нали? За, независимо дали ще имаме филтър или няма да имаме филтър, това е абсолютно независимо от цялата ни логика, която следваме тук. Та това репозитори всъщност е нещо, в което вие може да сложите всичките си, целият си дуплициран код. Сега ние ще видим как ще направим ние някакво репозитори. Днес ще покажем малко по-малко примери. Има достатъчно примери. Ще ви кажа защо ще го направя това нещо. Искам утре, когато дойдем тук, да дигнем нещо от нулата до края. Тоест, утре ще бъде workshop-а, на който аз ще пиша с ваша помощ. Нали, ще излизат някакви хора тук да помагат. И общо взето ще дигнем всичко до края, до репозитори, до Unit of Work. Днес Дончо ще ви говори за сервиси. Сигурно ще напишем и някакви сервиси утре. Ще видим каква е разликата между тези неща. Така, добре. Ами, както казахме, какво трябва да съдържа едно репозитори? Вече го казахме няколко пъти. Трябва да съдържа просто in-memory данни. Ще видите много места, в които не съдържа in-memory данни. А какво съдържа тогава, ще кажете? Ми съдържа заявка към базата, която не е материализирана. Просто седи и чака и в момента, в който вие имате нужда от нея, тогава може да я материализирате. Да, обаче, защо не бихме връщали такива Queryable Collections? Ами не бихме ги връщали, защото по този начин дуплицираме някаква логика на ORM. Честно казано, по-добрия вариант да работите само с колекции в паметта. Така, добре. Недостатъци. Ми казахме, че има недостатъци. Да, има. Може да погледнем, това е кода от Entity Framework. Всъщност всеки един от вас може да го отвори, да навигира до него и да види. Нали, сам, ако искате да видите самия код отдолу, трябва да го декомпилирате. Има си декомпилатори за тази цел. Но ако погледнем тук, какво виждаме всъщност? Виждаме ли, нека се върнем на предишния слайд всъщност, какво имаме тук? Имаме add, remove, това е някакво стандартно репозитори, което се ползва, в което имате add, remove, get, get all и find. Това е най-стандартното, което бихте използвали. На някои места има апдейт, ще ви покажем апдейта, на някои места няма апдейт. Колко често ще ползвате апдейт, честно казано, няма да е много често. Ще ви кажа какъв е проблема на апдейта, като стигнем до него. Разбира се, той може да бъде решен така или иначе. В крайна сметка, виждаме ли тук някакви неща, които се повтарят? Create, find и remove. Тоест, имаме дуплициране на някаква логика в момента. Тоест, ние фащаме и това всъщност е IDBSet. IDBSet, познат ли вие вече какво е? Тоест, когато ние правим нашия контекст, в него слагаме тези DB сетове, които представляват нашите колекции и нещата, които в базата отидат като таблици, нали така? Тоест, ние в момента с нашото репозитори по някакъв начин дуплицирахме DB сет. И това не е лошо. Не е лошо, защото ние в момента се разкачихме тотално от ORM. Тотално. Винаги може да го заменим и по никакъв начин не сме се вързали, нали, да кажем ми окей, ще ползвам не Entity Framework, утре ще ползвам нещо друго в крайна сметка. Така или иначе. Добре, ами това, което ще си кажете, когато заредите всички данни, пак казахме, е проблема, който идва, че взимате абсолютно всички
цялата колекция при вас. Ами, как може да разкарате това нещо? И, примерно, ето тук си правите един find метод, който ще вземе предикат. Всъщност, този предикат ще ви позволи, след малко ще го видим какво представлява, този предикат ще ви позволи да си филтрирате колекцията и да не заредите всичко в паметта. Тоест, тук може да кажете намери ми всички, които примерно съответстват на някакъв уер. Представете си някакъв уер. Точно уер ще направите по този начин. И вие няма да заредите всички данни в паметта. Вие ще кажете, да, обаче ще зареда всички колони. Е, какво това? Тоест, в колко случаи ще имате много колони, които не искате да заредите? Всъщност, странно е да бягаме от тези колони поради проста причина, че това няма да е перформанс хит. Просто няма да е перформанс хит това, че сте заредили 10 колони, а не една. По никакъв начин това няма да ви повлияе на заявката, която сте направили. След това и memory може да си направите всичките неща, които искате. Пак ви казвам, това, нали, което показваме сега, е един от вариантите, които се използват и е по-препоръчителния. Кой ще си изберете вие, пак, нали, отговора винаги е зависи. Нали. В крайна сметка, ако искате да работите с Queryable колекции, ще работите с тях. Ако във вашата фирма работят с Queryable колекции, най-вероятно ще работите с тях. Така или иначе, така че показваме най-разпространения и най-добрия вариант според доста от хората, в, нали, които пишат за това нещо. Видяхте Мартин Фауър какво е казал, значи като цяло може да му се довериме на него, поне до някъде. Нали? Та, имплементиране на репозитори паттерна в Entity Framework или правилния според нас. Какво всъщност трябва да направите вие? Ами просто може да си направите едно iRepository, iGeneric репозитори, както искате си го кръстете. iGeneric тук, в повече случаи даже няма нужда да го кръстават iGeneric репозитори. iRepository е абсолютно достатъчно, за да знаете. И ясно е, че е generic, като видите тези триъгълни скобки. Generic е, защото типа, който може да подадем, е най-различен. Тоест може да подадем в един случай, примерно, юзери, в другия случай, примерно, блокпостове. Няма никакво значение. Така. И разбира се, трябва да имате някакъв наследник, който е конкретен наследник. В нашия случай ще бъде Entity Framework репозитори. Примерно, ако ще работим с SQL Server, или ще имате Mongo репозитори, или ще имате Data Access репозитори, или ще имате някакво репозитори, което всъщност мок репозитори, с което ще си тествате. Тоест, вие ще видите какво ви трябва в съответния случай и ще си го направите. Това ви позволява тоест интерфейса, който вие ще направите. И в крайна сметка този интерфейс, казахме, че може по някакъв начин да бъде регистрирана в ILC контейнера или в случая Ninject, който ползвате, и повечето от вас най-вероятно ще ползват Ninject, поради проста причина, че това ще ви покажем и това ще видите като най-бърз начин да се случат нещата. Сега, че има други контейнери, има и пак както всичките си имат предимства и недостатъци. Добре, екзампъл, който ще видите сега е всъщност с колекции in memory. Виждате, че връщаме само iEnumerable. И това, за което си говорихме, ето тук, в iNumerable от T, find, подаваме един expression. Какво представлява този expression? И това е expression, който ще бъде направен върху нашата колекция. Това е един layer просто. Какво правеше func? Добре. Тоест, с някакъв предикат ще видиме кое отговаря, нали, на базата на това, което подадеме, нали, типа, който имаме, на някакъв предикат ще видим някакъв бул, който връща и на базата на този бул ще прецениме кои данни да върнем. Тоест, ето този find ще ни помогне да си върнем данните филтрирани. Тоест, имаме възможността да ги заредиме всичките, имаме възможността да ги филтрираме. И след това надолу стандартните неща, които имате в едно репозитори, get by ID и пак get by ID бихте ползвали тогава, когато имате нужда от него. Дали ще го сложите просто в репозиторите си там и да не го използвате никъде и като отидете и да видите нула референция или една референция, еми тогава може би няма да имате нужда от това get by ID, няма да го ползвате. Delete, имате вариант да го направите по някакво entity или по ID-то на това entity. Както бихте намерили, примерно, get by ID, виждате, че може да го намерите и по object ID. Защо бихме го сложили като object ID? Ами, тук ще кажете, примерно, що не е int. Ами, защото може primary key да ви бъде int, може да ви бъде void, може да ви бъде всякакво нещо. И ако искате да търсите по primary key, ще трябва да го сложите ето този object,
да бъде в този метод. Така. И апдейт, за който казахме, че като цяло, нали, не е най-доброто нещо за репозитори, но може да си го сложите и него. Всъщност, минусът тук е, че когато апдейтвате, примерно, в Entity Framework, апдейта работи, когато кажете апдейтни ми моето Entity, то ще апдейтне всичките колони, независимо дали те са променили или не. Няма значение. Променени, непроменени, то минава и апдейтва всички. Тоест, тези, които са променени, слага новата стойност, тези, които не, презаписва ги наново със същата стойност, която са имали. И не е много адекватно това като цяло, така че... Добре. Всъщност, казахме, че можем да заредим всички колони. Ма, какъв е проблема тогава? Няма нужда да се притеснявам от това, че ще заредим повече не данни, защото няма да заредите повече редове. Особено ако сложите този предикат, за който говорихме, няма да заредите повече редове, просто заредите всички колони. Ами, както казахме, ягни го помниме, нали, няма да имате нужда от него. Ако нямате нужда от него, не го правите. Няма нужда да нещо, което не сме сигурни дали ще ни потрябва някога в живота ни да седи там. По-добре направете това, което знаете, че е най-работещо и най-често срещано, и ако имате нужда, тогава вече може да добавяте каквото си пожелаете. И ако толкова ви се наложи в един момент, ще се върнете към iQueryable, ще видим какво е iQueryable, ще се върнете към iQueryable и ще си правите директно заявките в базата постоянно, докато в един момент просто не кажете to list. И те се материализират при вас. Така, може да добавите expression, разбира се, и за select, и за order by, и за where в репозиторито. Добре, ами казахме, защо не iQueryable, защото това не е репозитори. Просто по дефиницията за репозитори, това не е репозитори. Когато работите с колекции, т.е. с заявки нематериализирани, това не е репозитори. Просто защото сте вързани с някаква база от данни. И вие по принцип, нали, искате да се разкачите от тази база от данни. И как се разкачите? Ими начинът да работите с iNumerable. Нали, нали сме казали, че iNumerable е нещо, което в повечето случаи искаме да връщаме, нали, като сравнително най-базов тип. И искаме с него да работим. Ето това е начинът да работите с него, да направите репозиторито си да връща само колекции и memory. Така, SQueryable всъщност, ще кажем, че прави нещо, което не е точно това, което очакваме. Или ако искаме да си мокнем някакви данни, примерно връщаме iQueryable, обаче мокваме лист. Накрая, за да върнем просто, за да сработи нашия код, да се компилира, просто ще кажем на листа SQueryable. Да, обаче SQueryable върху in-memory колекции не работи въобще, т.е. какво значи не работи въобще? Не, че не работи въобще, просто не прави нищо. Единственото, което казва, е, че ги прави все едно на Queryable и ви позволява да ги върнете. Т.е. това е начин, ако работите с iQueryable и искате да моквате нещо, да кажете на листа SQueryable. Просто проверете за тези SQueryable и ще видите, че върху in-memory колекции те не работят. Това е просто един интерфейс iQueryable, който бива наследен и не върши нищо отдолу. Така или иначе. Добре. И ето всъщност какво представлява репозиторито с iQueryable. Или всъщност виждате, че тук това, което е заменено, е all и нямаме find вече, защото all ни върши работата на всичките тези неща. В момента, в който кажем all, той ни връща, той прави едно query, билдва едно query за нас, и седи и чака. И чака да даваме другите неща, които ние искаме. Тоест можем да кажем точка where, точка select, точка first or default. Тогава ще материализираме. To list, тогава ще материализираме. Но може да билдваме колкото си искаме навътре, нали? Още колкото искаме надолу where и select и какво ли още не, какви ли не, филтрации, order by, какво си пожелаете. И това нещо ще се изпълни чак когато кажем to list. Изглежда доста примамливо, нали? Казвате си ми, да, си, всичко си правя в базата, там е най-оптимизирано. Еми да, обаче в крайна сметка трябва да видите, нали, че репозиторито не работи с тези колекции. Тоест, по принцип, по дефолт, то не трябва да работи с тях. Пак, ако се върнем, ето може да се върнем дори, нали, не съм го написал аз. Ето го definition, който имаме. Репозитори работи като in-memory domain object collection. Тоест in-memory. Така, добре. Всъщност, тук има един съвсем мъничък проблем, който е решим, разбира се. Ето това, което съм написал L2E, това е link to entities.
случва ли ви се да ви казва link to entities, коднат, не знам аз това точно беше грешка, това, че онзи ден мисля, че някой дойде при мен с проблем, че не може, примерно, да му бъде преведеното string в... Не беше то string, decimal в... Да, някакви такива неща. Всъщност то string също няма да може да направите в базата и така нататък. Ами някои от нещата не се поддържат в SQL и трябва да ги направите с C-sharp код. Поради проста причина, че в базата няма как да знае всичките тези неща, които ги има в C-sharp. Просто няма как да се имплементира и C-sharp, нали, е език за програмиране, базите от данни отдолу в SQL сервера или в MySQL, няма никакво значение, работят по друг начин. Тези неща не съществуват за тях. Така че, ако направите, ако работите с iQuery, това, което трябва да имате предвид, че този all метод, който виждате тук, няма да сработи в определени случаи. И решението на това нещо е да направите, само да видя дали го има някъде. Добре, ще ви покажа решението след мъничко. Решението е просто това да бъде property. А много е странно, защото явно не са имплементирали това метода да бъде, да достигне до базата по някакъв начин, с property става. Странно е, но става. Така че ако искате да правите iQuery, това не трябва да бъде all метод, а трябва да бъде all с един getter. И когато гетвате нещата, просто ретърнвате, нали, колекцията, която искате. Ще го видим утре на workshop-а, ще видим тези неща в примери ясни, какво точно се случва и там ще ги разберете така най-ясно, защото като го направим от нулата и видим всичките неща, които, през които ще минем, тогава ще видим как ще се сблъскаме с определените проблеми, които имаме, за които си говорим в момента. Така, всъщност, да, ето го, аз го пропуснах, ето тук отдолу виждате как просто правим едно property, all, което е абсолютно също като това горе, само че това нещо ще мине през link to entities и базата ще го разбере. Защо? Не ме питайте мене. Така, добре. Всъщност, тук виждаме ето за този action result, за който говорихме. Всъщност, това е, нали, част от ASP.NET. Няма да си говорим точно за кое става въпрос сега. Когато стигнем до WebTrack, ще говорим. Но тук имате някакъв addStudent, който е постметод, който всъщност постметода какво правеше в Web? Тоест, когато правите постзаявка, пращате заявка към сервера, която му казвате, примерно, вземи тези данни, запиши ги и така нататък. Когато е GET заявка, какво правите? Взимате данните. Тоест, всеки път, когато отворите браузъра, правите GET заявка. Всеки път, когато събмитете някаква форма, правите POST заявка. Наобщо казвам. Така, тук какво липсва според вас? Вие може да сетите какво липсва. Дори това, без да гледате this redirect. This student, repo, add student, student, add. Какво липсва? Точно така. Save changes липсва. Къде се намира това? Ми, няма го. А къде трябва да го сложим, в крайна сметка? Сега ще видим къде трябва да го сложим. Така, отваряме отново Entity Framework. Отваряме го, навигираме до DB контекста. И какво виждаме тук в DB контекста? Не е скриншот на целия, просто защото е някъде много надолу. Какво виждаме тук? Int save changes. И ние имаме някакъв таз за async операции, за които не сме си говорили, но това е асинхронна операция, save changes. Имаме го в DB контекст. Тоест, ние може да го използваме в нашия код. Но къде да го използваме е въпросът. Ами, къде? Ето репозиторито, което ще вземе. Когато направите generic репозиторито, нека да отворим код малко, защото така, само на презентацията като гледаме, може и да не разберем всичко. Така, само да видим къде ми се намираше. Добре, databases. Ще го пуснем и той, понеже компютърът е доста бърз. Ще му надеме така 10 минутки да се стартира. Така, виждаме save changes в нашото репозитори. Сложили сме си го и в момента, в който стигнем ето тук, ще се върнем едно нагоре. В момента, в който стигнем тук, имаме thisStudentsRepo.cat и имаме thisStudentsRepo.saveChanges. Тогава ще влезете ли данните в базата? Ще влезете, разбира се. Що да не влезете? SaveChanges, знаем какво прави. Добре. Идваме тогава много набързо на това репозитори, за което си говорихме до момента. Ето ги репозиторите. Ето го generic репозитори, за което говорихме. И ето тук имате, примерно, и queryable показано с property и имате някакви други enumerable с най-различни експрешени. Това може да си го вземете директно
от репото и да видите как работи. Нали? След малко ще видим цялата му имплементация. И имаме Add Update Delete. И всъщност казахме, че имаме Generic Repository. Това всъщност най-добре, което го виждате тук, го кръстите EF Repository. Защото той е Generic, ама е Generic за EF, за Entity Framework. Защо е Generic за Entity Framework? Ами защото когато дойдем тук, какво сме сложили, виждате? Имаме някакъв DB контекст, който е от Entity Framework, така или иначе. Тоест, тук може да си окръстите и EF Repository. Какво правим ние, когато създаваме такова репозитори? Сетваме си контекста и от контекста взимаме context.set. Тоест, взимаме сета, с който ще работим. Виждате, че сета е от T, което е дженерика на нашия клас, който всъщност е някакъв клас. Казали сме и where клауза, която е клас. Знаме какво правят тези where T, нали така? Добре. И всъщност тук си взимаме DB-сета, всъщност ни представлява, ако кажем generic repository, да. Идеята беше да се различим още от ORM-ите отдолу. А тук не сме ли се разкачили от ORM в репозиторито? Тоест, нали винаги трябва да имаш конкретна имплементация на нещо. Нали, в един момент трябва да сработи, защото ако изработим само с интерфейсите, няма какво да дойде. Тоест, винаги, ако имаш... Ако се върнем на логър, логър пример, който даваме винаги. Имаме iLogger, после имаме console logger, file logger, database logger и още хиляда неща. Разкачили сме се, но просто за да работи тук сега, нали, с нещо, трябва да решим. Ето, това е разкачането. iGeneric репозиторито ни е разкачането, а това не е конкретната имплементация, която виждаме, че наследява iGeneric репозитори и може да бъде подменена с всичко. Тоест, аз сега като я инжектвам някъде, където и да било, дори да не я инжектвам, просто да си я ползвам, ще я ползвам като iGeneric репозитори. Няма и ще кажа New Generic Repository. Това е цялата работа. Окей? Да. Така. И всъщност, тук вече имаме различните методи имплементирани. Виждаме, че просто на all връщаме this DB set. Нали така? Тоест, връщаме сета, който ще вземеме. Сета от студенти или сета от постове или сета от юзери. Няма никакво значение в случая. След това имаме get by ID. Какво имаме? This DB set find. Супер. Тук тези методи са малко по-гаднички, нали, когато говорим, но вие може да направите дори най-простия метод, за който си говорихме, който ето този. Нали, дори другите да ги затриеме в момента, ето и този, и тия двата надолу да ги затриеме, които са и малко over в момента. Ето този, ако оставиме, нали, просто ще кажем, даже няма тук get all object, ще кажем this.dbset.filter.expression. Така. Добре. Не, то не трябва да е точка where тук. Това е цялата. Да, всъщност прав си, извинявай. Така, извинявайте. Тук е точка where и си взимаме filter expression, който искаме. Така че, ето това ви е абсолютно достатъчно да си вземете, примерно, да си филтрирате някакви данни, да си ги върнете като unnumerable и по този начин няма да си вземеме всичките данни от таблицата. Ще вземем всички колони. Казахме, няма никакво значение общо взето. Това, което се случва тук, нали, е, че ние сме взели абсолютно всичките тези... не сме имплементирали репозитори, затова пиши в момента, но това няма никакво значение за нас в момента. Ще си го върнем след малко, за да си работи все пак. Така че вие можете тук да направите дори нещо по-простичко. Нали? Не е нужно да са всичките тези неща. В момента трябва да се билдне solution, след малко ще го билдне. Виждаме, че това репозитори вече е имплементирано, но то е имплементирано с кое е имплементирано? С контекста, който е Student System DB Context, който е някакъв ето този, който всъщност е и нашия DB Context, ако дойдем при него, Student System DB Context всъщност го наследява. Така че може да го подменяме с този Student System DB Context. Така, добре, видяхме това репозитори как е направен в момента. И казваме, че можем да му сложим, нали така или иначе, тук сме сложили контекст. И в нашото репозитори, в generic репозиторито, освен тези всичките методи, можем да кажем още един метод. Void save changes. Само, че нека преди това го билдна, за да спре да подчертава всичките работи, които има. И ще му дадем малко време се билдне. Така, и след това ще сложим тук един метод save changes, за да можем да си сейваме всичките ни промени, които имаме. Хайде.
Нещо се габарка с мене. Първият гето го няма, така ли? Така. Сега ще видим в имплементацията какво е положението. Добре. Така. Successfully билднахме всичко. До тук добре. Нека дойдем тогава в нашото репозитори и да кажем, даже в generic repository, в интерфейса, ще кажем void. Ако седна ще ми е по-удобно, че така нищо не виждам без това. Save changes. В момента, в който кажем save changes, нашото generic repository ще иска да си имплементираме този метод save changes. Ще дойдем, ще му кажем така, имплементираме интерфейса и ще намериме къде ни е сложило save changes. Така, аз малко ще зум аутна, защото така не се ориентирам въобще. Ето, save changes ние не ни имплементираме. Какво можем да кажем тук? this.context.saveChanges. Нали така? Току-що сложихме SaveChanges в репозиторито. Обаче, целта ми беше да ви го покажа и да ви кажа да не го използвате. Защо? Защото да имате SaveChanges в това репозитори е абсолютно грешно. Нека да помислиме защо би било грешно. Правиме си някакво репозитори. После правим още едно репозитори, защото ние първо ще си вземе репозитори от юзери, после ще си вземе репозитори от блокпостове, после ще си вземе репозитори от енсери, после ще си вземе репозитори от каквото и да било. И в един момент правим всичките там манипулации. Добавяме юзер, триеме блокпост, добавяме енсер и викаме save changes. На кое викаме save changes обаче? На юзерите, на блокпостовете или на енсерите според вас? Или навсякъде? Или никъде? Как работи Safe Changes в Entity Framework? Вика на всички. Каквото и да викнете, ще го запази. Обаче ето го confusion. Confusion е, че на кое да викна Safe Changes? На кое репозитори? Ми не знам. И в повечето случаи какво правите? Ми викате на всичките. Ако имате 10 репозитора, на 10 репозитора Safe Changes. Репозиторито не трябва да се грижи за това да вкарва данните в базата. Не е негова работа. Казахме, че репозиторито единствено и само се грижи за това да ви предоставя достъп до някакви данни. В най-добрия случай memory данни. Тоест, ето confusion на къде идва. Слагате си репозитори Safe Changes, супер, казвате, всичко е перфектно, нали, работи си, така си работиме и изведнъж имате 15 репозиторите на 15 места, викате Safe Changes и наистина хората се объркват с това нещо и вие се объркате, е нормално. То, и на мен да ми го дадете, аз да не знам как работи Entity Framework или някакъв друг ORM и си казвам и сега къде е викна Safe Changes, как ще сработи това нещо. Ми със сигурност ще го извикам навсякъде, за да съм сигурен. Което си е, нали, кофти. Така че тук видяхме го демото, то е едно демо, нали, как се казва, но тук идва нещото, което ще ви даде контрола върху това вие да викате Safe Changes, когато вие прецените, когато има нужда и върху което искате. Тоест да ви е ясно къде този Safe Changes ще сработи. Сега, ето това представлява Unit of Work. Това е definition, пак, нали, взете от някъде, от един блокпост, но е доста добре описано какво точно представлява. Всъщност е дефинира колекция от оператори, които фейлват или съксидват като сингъл юнит. Тоест, или всичко ще фейлне, или всичко ще мине. Тоест, в момента, в който викнете Safe Changes на юнита в Work-а, той се погрижи за всичките ви репозиторита, да им се извика, тоест той не да се извика Safe Changes, ми да влезат промените от тях. Така че, ако погледнем малко по-отблизо, това, което виждате, ето тук имате примерно без репозитори. Имате IIS-а, после имате някакъв контролер, след това имате DB контекста и той стига до Entity Framework. Нали? Стандартното, което правим и сега, нали? В момента, в който учим Entity Framework, разбира се. Какво бихте направили, когато имате репозитори? Контролера и IIS ги оставаме на страна, нали? Може да бъде и main метод, няма никакво значение това. Имате Unit of Work, който държи някакви репозиторита, който има, т.е. в повече случаи даже е най-добрия вариант да не държи тези репозитори в себе си, ще видим защо. Репозиторите има DB контекст и когато има нужда, той ще извика Safe Changes и всички тези репозитори или ще си или ще минат, или ще фейлнат. Като single unit.
И вие ще знаете, че сте викнани на правилното място Safe Changes. Това е тук целта. И ако погледнем всъщност още един definition, разбира се пак на Мартин Фауър, малко по-дълъг, а няма да го четеме сега, имате си го на презентацията. Може да го погледнете и да видите какво точно е написано. Нали? Най-малкото, като знаете, че на Мартин Фауър и напишете репозитори, ще ви излезе, т.е. Unity4, ще ви излезе и за репозитори също. Така, всъщност, DB Context класа в Entity Framework реално е Unit of Work. То е Unit of Work. Ще го видим след малко на скриншот отново, ние даже го видяхме. Unit of Work. Той се грижи за това да викне Safe Changes, когато има нужда. И всъщност, защо бихме го направили? Още един леер. Нали? Направихме един леер с репозиторите върху DB Set-а, сега правим още един леер с Unit of Work върху DB Context. Пак поради същата причина. Ето ги причините. Декапваме се от Entity Framework в случая, или от ORM-а тотално. Тестваме си кода. Имаме абстракция, имаме лесна поддръжка. Всичките тези неща са важни за нас, за нашия код, въобще за това да пишем качествен код. Тоест, следвайки тези принципи, със сигурност ще стигнем до правилните неща в нашия код, до правилния код въобще, ако има такова нещо, правилен код, нали. Така, добре, това отдолу ясно, нали, какво се случва точно. Unit of Work. Имаме Unit of Work, пак по същия начин, нали, commit, който ще видим как ще бъде имплементиран след малко. Тоест, нали, ще си създадем, както деве си създадохме едно i-репозитори, сега ще си създадем един i-Unit of Work и един конкретен Unit of Work, който ще работи за нас, с нашия ORM, с нашите данни. Така, добре, може да не е ORM. Добре, ето го Unit of Work. Конкретната имплементация на този из Unit of Work. Имаме DB контекст, който си подаваме в... Тук, между другото, това е грешно. Това тук трябва да е Unit of Work или това трябва да е Student System Data. Едно от двете се променя, нали? Ясно е, че е грешно. Подаваме му DB контекста, дали ще е IDB контекст или DB контекст, вече има, нали, ще прецениме. И, нали, проверявам, правим някаква проверка, сетваме DB контекст и какво имаме тук? Метод commit. Който метод commit откъде идва? Ами идва ето от тук, от iUnit of Work-а, сме казали, че има просто един метод commit. И на метод commit какво викаме ние? this.context.safechanges. Супер! Всичко е перфектно до момента, нали? Можем да кажем. И всъщност нашия iUnit of Work може да си сложим ето тези contests, task репозитори от tasks, тук пак има грешка, tasks трябва да бъдат. И всъщност може да си наредим абсолютно всичките репозиторите, които искаме. И какво може да направим тогава? Ами можем да кажем така. В нашия код, той сега няма да се компилира, обаче ще видим примера тук в контролера. Можем да кажем, тук сме си сложили Unit of Work-а някъде, ето го Unit of Work-а. Въобще няма да го гледаме в момента как е написан. Нали, това не ни интересува в момента, утре на workshop-а ще ги говорим тези неща. Но си представяме така. Имаме някакъв Unit of Work и казваме Unit of Work, нашия си Unit of Work, точка, примерно някакво репозитори, което имаме вътре, ако се върнем тук, примерно contests. Така, точка. И вече на него ще можем add, remove, update или всичките неща, които сме си ги сложили в нашото репозитори. Нали виждате как се навързват нещата? Тоест Unit of Work ни държи репозиторито, през което може да пипаме и накрая просто каме save changes и той сейва на всичките. Да, обаче това, което правим в момента, се нарича service locator или всъщност всичките репозиторите седат в нашия Unit of Work. И това като цяло не е добре, защото нашия Unit of Work не е нужно да знае за тези репозиторите. По никакъв начин. Защо ние да знаем за тях? Няма нужда. Тоест, това, което трябва да направите по-скоро, е да си направите просто един Unit of Work и отделно репозиторите. Какво води това след себе си? Ако дойдем в нашия код, ето тук, и се качим тук отгоре, поглеждаме го, пак въобще няма да коментираме, че това е контролер или каквото и да било. Това е някакъв клас. Какво сме сложили тук? Имаме Unit of Work Factory, някакво Factory, за което ще си говорим. Тук може със същия успех да кажем ето така. И тук просто да е Unit of Work. Така. Тук също можем да кажем по същия начин. Ще ви кажа, утре ще разберете, нали, всъщност защо бихме ползвали нещо подобно. Тук няма да е Factory. Тук няма да е Factory. И тук няма да е Factory. И това нещо абсолютно си става Unit of Work
Имаме си student репозитори, имаме homework репозитори. И сега с dependency injection, нали, с някакъв контейнер, ще си ги вкараме всичките тези неща, ще имаме достъп до тях. И какво можем да кажем? И можем да кажем така. These students, даже това го разкарваме, these students repo.add students to add и после мога да кажем unit of work commit. Нали така? Тоест, виждате как unit of work commit, когато го извикаме, знаеме, че това ще commitне changes на абсолютно всички репозиторите отгоре. Всичките промени, които ние сме направили. И няма нужда да си мислиме, абе, това сега откъде ще дойде в крайна сметка? Нали? Не знаем. Тоест, ето това е плюса на unit of work. И всъщност ще се върна малко назад, за малко ще обърна кафето, ще да стане интересно. Така, да се върнем малко назад, за да видим ето този функ, който сме сложили тук. Сигурно ви е малко странен, но този функ ви дава възможността ето тук отдолу да използвате ето този using syntaxis. Той using идва от друго място, след малко ще видим откъде. Но ето тук може да кажете var unit of work е равно на this unit of work factory. Защо бихме направили нещо подобно? Сега ще видим. Всъщност, кога трябва да си диспозваме контекста? Първо нека да питаме този въпрос. Знаете ли кога трябва да го диспозваме контекста ние? То пише. Добре. Еми, да, не трябва да го диспозваме. Защо? И по дефолт, DB контекста автоматично се грижи за конекцията. Той си знае какво трябва да направи. DB контекста е iDisposable обект. В момента, в който викнеме Save Changes, какво правеше DB контекста за нас? Ми, затваря конекцията. Дисползва се. Окей. Обаче, защо в крайна сметка бихме направили iUnit of Work-а да бъде iDisposable? Ами, тук разбира се, ако го направим iDisposable, всъщност конкретната ни имплементация, нали, ако имаме някакъв unit of work, ето тук, unit of work, конкретна имплементация, ще трябва да има метода dispose. Така, ще има метода dispose задължително. Обаче, знаете ли какво ще направим ние в този метод dispose? Save changes го правиме в... само секунда да стигнем. Малко нагоре. Student System Data. Тук сме казали Save Changes в commit. А в Dispose какво имаме? Нищо. Седи малко странно, нали? Може да си напишете един console write line disposing. Примерно и да разбирате, че се използва тогава. Ще видите, че когато викнете Save Changes, конекцията ще се затвори и Dispose автоматично ще бъде извикан, без вие да сте го викали. Така. И всъщност какво ни дава този iDisposable interface? Дава ни using block. Дава ни syntactic sugar. Или всъщност ни дава ето тази възможност да дойдем тук в нашия, независимо в нашия код, пак кам, абстрахираме се, че това е controller action или каквото и да било. В момента не говорим за тези неща. Говорим за това, че аз мога да кажа ето така. И всъщност този func syntaxis отгоре ми позволява ето, да направя ето това нещо тук. И като кажа using var unit of work е равно на this unit of work factory, тук ми се инстанцира този unit of work, надолу си правя репото, ад и така нататък, и след това казвам unit of work commit. И тук, всеки път, когато добавям някакви данни, апдейтвам, делитвам, мога да го слагам в един такъв using block. Харесва ли как изглежда? Ами изглежда доста по-подредено от това да гледате, иначе се чуете къде точно се намира този commit метод. Защото може, примерно, вашия, контролите в повече случаи са така доста, трябва да са доста свити. Нали? Стремиме се до това да са с малко редове код, да не правят много неща. Нали? Общо взето, важното е да, когато отворите един контрол и видите този unit of using block, ще кажете, ето къде аз си къмитвам моите транзакции. Ето къде се случат всички промени, ето къде съм правил промените в моите репозитори. Тоест, това ви дава този iDispose, iDisposable или dispose метода. Ви дава точно ето това нещо. Утре, когато пишем кода, ще го видим, нали, от, как ще се случи без него, как ще се случи с него, как ще се случи с този функ, как без него. А всичките неща ще минем през тях така или иначе, за да разберем как работят. Добре, и то не беше много лайв демо, обаче видяхме. Просто искам днес да свършим на време, за да може Дончо да започне, за да може след това и Виктор да започне. Така че, нали, днес имате цял ден. Така или иначе, това, което до вечера ще разберете от Виктор за всичките тези контейнер, за който ще говорите до вечера и въобще за начина, по който се регистрират всичките тези класове, интерфейси и така нататък. Утре ще говорим за тях и поне ще имате представа вече за какво става. Просто в момента, нали, за да ви покажа, примерно, най-добрия вариант с
този контейнер, трябва да започна да пиша за него, пък в крайна сметка до вечера лекцията е специално за това нещо, така че нека да мине тя и утре ще видим всички тези неща. Та реално, това, което трябва да обобщим. Имаме DB-сетове. Говорим за Entity Framework сега в момента. Имаме DB-сетове. On top of тях ние правим някакво репозитори. Това репозитори ни дава възможността да не се закачаме за Entity Framework след време. И почваме да слагаме вътре всичките неща, които искаме. В идеалния случай, и memory колекции. Връщаме iNumerable. И работиме с тези колекции до когато пожелаваме. Селекти, всякакви неща. И накрая правим някакъв ад. И се чудиме къде да викнем Save Changes. Тук идва Unit of Work, който сме си направили. И казваме Unit of Work Commit или Unit of Work Save Changes или Unit of Work. Абе, честно казано, дори да напишете е така. Само да дойдем до Unit of Work. Секундичка. Така. Ето къде дори да напишете айде, Unit of Work Пешо. И да си знаете, че това ще прави Пешо. Нали? Ето къде си го имплементирате. И Пешо на ваше Unit of Work вика Save Changes. Независимо как ще го кръстите. Commit е най- така разпространеното да кажем, защото си комитвате транзакцията в случая. Нали? И просто Unit of Work ви дава възможността на мястото, на където вие, на което вие прецените, на което по-скоро не е само възможността да прецените къде е случай, защото в повечето случаи вие знаете къде да викнете Save Changes, а когато го викнете, то да експлицитно да става ясно на всички, които го вият, че точно там се случва този сейф. И се случва върху всички неща, които са били до този момент променени по някакъв начин. Дали е аднато, дали е апдейтнато, дали е ремувнато, няма никакво значение. Така че ето това ни дават тези леери, които ние правим в момента. Repository pattern, unit of work и най-важното, към което се стремим, е testability. Така. Ами, само да имам още нещо. Върнахме се пак на Мартин Фауър. Добре, въпроси има ли до момента? Нямате въпроси. Разбрахте ли нещо от днешната лекция? Горе-долу. Добре, Дончо сега ще ви доразкаже всичките неща, които трябва да знаете. След това Виктор също. След това, като се приберете, няма знаете нищо най-вероятно, така че. Добре. Мерси. Се видим утре.